Здравейте на всички, днес тук ще играем Hungry Shark World. Не съм. На теб изобщо забръшкан ли ти екрана? Малко. И на мен. Малко хора може да го видите. Да, ето малко забръшкан екрана. И to survive. Move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Аре, мокрото. Също панята съм и тук. Да, от малко рибе се превръща в хора. На теб не ти е вече. Ето за това вако говорим. Да. Хора, нещо играта не работи, нещо бъгна. Ама спокойно. Бъгва, всичко е безсмислено. Това е буста. Видите фиджет спинерите. Окей, хора, тук сме пак. Play. И to survive. Оли, брат! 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 Чилка. Чилка беше. Чилка. Брат! Това е чудото на него. И ти изяде. Чилка. Аре, моква бе. Сега ще ти еба газа и ще се учи. По-малко да види. Да, момче. Учи само. О, това му имам пътката, брат. Не. Не се използват такива думи. Използват се. Не се ще ядам. за теб Не не се се ще. използват сами. Не се използват и от тук, бе. Тук за който правят. Трябва да се цензурират. Да. Наистина. Защото иначе може да помахнат YouTube канал. Не знам. О, открих нещо! Открих бекон! Хора, открих някакъв бекон, аз го изядах. Момче, че ти умря. Не. Не. Аз умирам за те. Ние искаме 3. Не я идва тук, по-малко ти да идва. Да ги тъжи. Къде са дебелите ова? Той Ники иска дебели хора, защото дебелите хора, ако не знаете, има много така. Много повече месо. От дебели стават тънки. О, намерих диамантова риба! Дай на дебеля. Не искам диамантова риба! Къде е диамантова? Не е златна риба, бе. Не, ето я, виж как изглежда. Аз тук ще изядох. И аз получих един диамант. О, открих секретен итем. Мале, аз колко много пари. О, аз открих някаква малка змиорка, която ми такова газа. Значи на Ники, вие знаете ли, че има отровна змия? Да, дето има. То змиите все едно не са такива, бе, брат. Има отровни риби и тази отровна риба се казва риба камък. Абе, колко ти ще мъкнеш, бе? Да, бе. Няма да Не, браво. браво, да. Браво, че си изрод. Не съм към теб. Момче не е. Днеска съм идиот. Окей, тук пише Discovery Channel. Един човек! Не, златен човек! Дай ми златен човек! Я се стоя бегната! Мама ти! Дай! Мани! Момче издържа 3 минути, момче издържа. Мани! Животът е мани. Мани, живота. Каквото? Снимаме клип. Но змярка, изядах змярки, мафака. Изяди кораба. Не, той рак не мога да го убия, той прекалено ги. Една кола! Убиха колата, мадафака! Кой играет? Не, даже снимаме клип. Какво снимите? Това, чакайте малко. Не, яс! Къде снимаш? Не мога да снимам. Тук ям цаца. Умряла в цаца. Идвай тук, мала цацки. Сега ще цапнем газати. Не, 5. 15.
Чакай са хора. Арабатски. Не. Гладен съм. Дай ме една рибка, ба. Путки. Един краб. Не знам как го наричам, брат. Златна кула! Златна кула, бе! Убих златната кула, брат. Убия много неща, брат. О, една златна бутилка. И това. Летос! О, yes. Не знам. Чай. Навъргаме му. Аре, я чакай. Чай, не мога ям. Ой. Кота бомба. Аз тази кула не мога ям. Хайде, умираш. Не. Какво е това? Yes! Момче. Yes! Дай. Окей, Аз тази кула не мога ям. Мога. Аз си взех цялата. Аре бе! Умрела кула. Аре бе, тази шимана! Кула, брат! Не! Фак, убиха ме! Що? Кулата плеска. Що чува? Чай, ти ли са седна на първия? Той чака да се зареди върни. Рени, аз сядам на петия. Аз сядам на петия, става ли? Okay. Sharks. Чак съм че нали. Мага бе, какви са тези кули, бе? Маленики! What the fuck? Толкова гигантово, бе! Какво е такова, е? Маре, хора, вижте. Аз я знам, бе хора, аз я знам такова. Това е мегалодона. Мегалодон. Виж я там, виж я там. Виж лак фейс. Окей.
Окей, хора. Това сме за убийство. Окей, хора, това е мапа. Сплей. Сплей! Чакай! Да. Окей, хора, ще помагам. Окей, хора, тук сме. What the fuck? What the огромната, бе? What the fuck? О, чакайте ме! Златен човек ще бъде изяден! Какъв той? Ама какъв е той? Чакай. Чакай! Окей, хора, това ще за сега и чао, хора!